Серия от професионални инкубатори от 180 до 300 кокоши яйца, размер М. Всеки един инкубатор има ролкова система на завъртане на яйцата, която е автоматична, дискова система за влажността, два нагревателя за 12 и 220, в комплекта имате клещи за 12, резервна част за дискова система, кошници за излюпване. В последните 3 дни прекъсват се моторчета за завъртането на яйцата. Инокс. В зависимост от модела, количеството на тавица е различно. В комплекта има овоскоп. Гаранция 24 месеца за физическо лице, 12 за юридическо лице. За поръчки посетете сайта ни technamase.bg.